Но. Като някакъв джихадист съм. Пустим навънка. Битката за народната любов, не всички средства са позволени. Даниел Митов от ГЕРБ СДС. Войната на цени. Отивам към Марково. Днеска имам Марково Хилс, на което няма да участвам, защото не пускат хора с херпеси. Колкото и гнусно да беше това. Шегувам се. Няма да участвам поради друга причина. Това не означава, че днеска няма да тичам, но няма да тичам на Марко. Отивам да подкрепя близките си приятели, които ще участват. Някой на дистанция 22, други на дистанция 8. И така. Пътувам. Hallelujah, it's raining, man. Тук усещам атмосферата. Много яко. Браво. За колко казваш, че завършиш? 25. 25 или? За колко? 2 часа и половина. Добре. Имате документирано. И така! 10! О, не са контузии. Няма. Контузии са. Да ти изправя гърба. Ай, брат. Ай, успех! Дай, стане! Basta! Come on, Sanawar! Come on! Дай, Sanawar! Come on! Hold up! Дай! Yeah. Haydi! Haydi! Изпратих всички приятели и непознати. Сега остана да завърши благополучно за всички, без контузии. Защото на трейл си е голяма предпоставка. Няма да ги дочакам, защото доста е студено, а пък мините ще са между час и половина, час и 40 минути, а другите може би към 2 часа и половина.
Дроп сет. Айде. Добре. Загравка ще да не се чудите. 1 км имах загравка, 90 секунди сега почивка, които почти минаха. Като дроп сета е 1 км на 5.15, 800 метра на 5.05, 600 метра на 4.55, 400 метра на 4.45, нещо подобно. Тичам в един парк. Не е много хубав асфалт. Внимаваш. Се контузиш. Иначе парка е хубав. Първият сет е направен. Малко по-бързо бягах, отколкото е необходимо. Ама какво правиш? Такова. Добре. Значи 5.08 не завърших, което беше в таргет пейса. Сега имам 600 метра на 5. На този сет 5.00. Топ. Ах ти пейсъра. Добре. Този сет беше 4.48. Аляк. Добре. Значи остана само леката разгрявка и тренировката ми е добра. Да не кажа перфектно. Тренировката не беше много километри, така или иначе. Интервалите и такива дроп сетове за мен са супер, защото колкото и да се напъваш, имаш някакво време за почивка. Да, и по мен докато го казах, можеха да повърна. След малко ще видите скриншот на тренировката. И спах. Айде.